че в Евангелието преди още да се беха тя събрали, си има предвид, че те още не са живели в един дом. И свети Йосиф Обручник след благовещение света Дева Мария заченала в утробата си Божия син несемено, но той не е знал тая тайна, не е имало как да я знае. Той е приел света Богородица, за да я пази, да пази нейното девство, което тя е обещала на Бога. И изведнъж вижда, че не има плод, който расте. В началото, вероятно, той си е мислил, че му се струва, че се излъгва, но в един момент това е вече станало категорично ясно. И тогава той, човек, бил много свят и праведен. А по тогавашния закон на Стария Завет, той е трябвало да предизвиква един съд над Божията майка, който е трябвало да установи дали тя наистина, или въобще, искам да кажа, не, но въобще в такива случаи, трябва да се установи дали действително има тук прелюбодеяние. И тогава е било много сурово наказанието, побиване с камъни. Но Йосиф, понеже е бил праведен не защото просто е изпълнявал заповедите без дух, а неговата праведност е била истинска. На славянски думата е, не беше праведен, а праведен си. Това е вече съществена качество на душата, праведността. Не е просто сега съм праведен, а после не съм. И той със своята истинска праведност, макар че не е знаел какво е станало, но той е чувствал, че тази девица не е извършила този грях. И понеже не е искал и закона да наруши и да направи нещо, което било против неговата съвест, да изложи на поругание света Дева Мария, той решил всъщност тайно да я напусне, да се откаже от водежа, от който е бил направен. И тук искам да изтъкна подвига на света Богородица. Тя, тая тайна никому не е казала. И тя вижда, че Йосиф се смущава. Тя вижда, тя знае какво може да се случи, че той може действително да изпълни закона. Тя знае какво може да очаква. Поругание, убиване с камъни. И въпреки всичко, тя е имала толкова вяра, такова упование на Бога, че не му е казала. Ако ние погледнем в нашия живот, нас, когато ни опрекнат за каквото и да е, даже да са прави, ние ще измислим колко много оправдания само и само нас да не ни обвиняват, макар че обвинението може да е истинско. Ние не търпим някой да ни обвинява за каквото и да е, защото сме горди и щеславни. Но Божията майка е била при своето величие толкова дълбоко истински смиренна, тя е имала такава истинска вяра в Бога, че тя е решила, поставила е всичко това на Бога и не е издала тайната, която никой ни е дал от Господ, ни е дал това повеление, тя да открива тази тайна. И когато вече и Йосиф е изпитан и света Богородица се показва своето величие още веднъж, тогава ангел Господен се явява Йосиф у нас съне и му открива тази тайна. Ето затова исках днес да ви кажа, можеш и да разкажем и за бягството в Египет, но стане много дълго, така че честите ви днешния празник. Нека Господ, нека малко се стараем да подражаваме на тези велики. Ние не можем никога да стигнем до тях, но нали все пак за това учим всичко това, да се стараем да подражаваме. В манастирите има едно правило, когато отиде послушник и когато му направят забележка, първо каза прости. Защото ако почне да се оправдава, в него влиза дявола, а ако каже прости, тогава той затваря вратата на дявола, след което той може спокойно да обясни, ако този, който му е направил забележка, не е съвсем прав. Може да му обясни и това е. Но първо да каже прости, а аз се опитайте да го направите колко е трудно. И след това казва благослови. Така че нека и ние в живота се постараем спокойно да изслушаме забележката и след това, ако имаме нещо да кажем, да го кажем спокойно,
и да не спорим. Честит празник, нека Господ по молитвите на своята чиста майка и на празнувайте днес свети да ни дарува смирение, да укрепи нашата вяра и ни дарува материално и духовно благополучие и да вървим по този живот, да вървим и да печелим благодата на Светия Дух, която ще ни е нужна за вечния, безкрайен живот. Честито още веднъж на отец Войден, пожелавам Бог да използва знанията, които е натрупал и да